основната тема, ние сега е момента да вземем властта. Това беше темата, не нещата да тръгнат напред, как да вземем властта. Даже на Блага Димитрова, Мъжей Василев, той беше човека вече удар получил празина, но и той властта трябва да вземем. И думата взима Валери Петров, поета, и каза, чакайте, ние това ли беха, за това ли ние се борихме и правихме. Те почнаха да го освиркват, да го дюдюкат там и така нататък. След това взе думата Чумундров, един добър режисьор. Той е бил със смъртна присъда на 9 септември и той се изказа, вика, чакайте, нали, той е в този народ. Те пак почнаха да го освиркват и пред мен стеше Петър Слабаков, и той е така, нали, директен човек, речовите, вика, чакайте, не ми е удобно да кажа думите, чак да такова. Знаете ли кои са тези хора, как може да кои сте вие маничета? И си фана шапката и се тръгна, и аз тръгнах с него.